Здравейте, колеги тютюнопроизводители от Азия, от Африка, от Европа, от Северна и от Южна Америка. Поздравявам ви с 28 октомври, Световен ден на тютюнопроизводителите. По този случай искам да ви прочета едно стихотворение, което смятам, че в няколко куплета отразява развитието на нашия сектор в пълната си гама. Казва се Тютюн. В дебрите дълбоки на нощта будилникът настойчиво звъни. Събуждаше ни всички у дома, а петелът още спи. Над нас бакърена луна висеше, мъждукаше си някак мудно. Време за тютюна беше, цяло село, щом е будно. А слънцето в небесната постеля се радваше на сладкия си сън. И Господ си почиваше в неделя, но ние бяхме вън. Татко за дъжд все се молеше, нагоре гледа, но така и не разбрах. На облаците ли говореше или на някого над тях? В отговор дъждът валеше, стъблата къпеше богато, а татко сноп листа държеше и казваше ни: вижте, злато. Трудът ни правеше сплотени, поравно деляхме умората. И дните не бяха студени, щом завет си правеха хората. Добро ли, зло ли е било, не знам, но истината няма да я скрия, че ядох с пръстите горчиви от катран в живота си най-сладката филия. Още веднъж, уважаеми колеги, ви поздравявам с този светъл празник за цялото тютюнопроизводство от цялото земно кълбо. Пожелавам на всички вас и на семействата ви здраве, все така сплотени заедно да осигуряваме достойно бъдеще на сектор тютюн, чрез който всички ние по достоен и честен начин осигуряваме прехраната си. От Слънчева България за сега, чао!